един път е отнесен в Коритен зад здравната служба. На 7 юли се е случило това. Какво може да се направи с този път? Невярно. Там при всеки дъжд, отгоре от по-високата част в селото, дъждовните води изнасят кал на асфалта. Няма отнесен път. Той си от годините. Просто няма спасение на времето. Около Коритен имало изграден ров, който отвежда дъждовните води в края на селото. Сега арендаторите и ползващи превозни средства са ги запълнили тези рови. Просто водата от полето през къщите, през градините слиза долу в ниското. Тя е здравната служба и в най-ниската част на Коритен там. Няма отнесен път. Пътя си такъв какъвто е. Сигурно има проблеми с... Сигурно има дупки, но те са, нали, в селските пътища, тук в нашата община, те 95% са в окаяно състояние. Ние ремонтираме по-малко, но то няма как да стане нито бързо, нито лесно. Ето сега в момента правим в Добрин част на една улица, в Крушари почваме две. Поне един разписах договор за 3 млн. 198 хиляди за водопровод и подмяна на водопроводната мрежа и асфалтиране на пътищата като част от улици ще бъдат на 100% асфалтирани, другата част само изкупа, който подменят водопроводите.